Ами, може би частично. Част от тях са активни, но сякаш по-голямата част от хората са обезверени по някакъв начин, тъй като в дългосрочен план не виждат резултати. И както има една приказка по действията, ще ги познаят. Ами, на първо място трябва да се осигурят работни места. И то така работни места с нормално заплащане, а не с доходи, които са близо до минималната заплата. Това мисля, че трябва да се осигури и да се развие така месторабота, да се даде на хората в най-различни отрасли и сфери, нали? Да не е само в ниско квалифицирания труд или само IT сектор, т.е. да се направи някаква цялостна стратегия за развитие на отваряне на работни